платените протестиращи си вършат работа всяка вечер. Аз съм вече пети ден тук, не познавам един човек, не съм видяла един човек, който му е платено. Тук платени няма да знаеш, никой не е платен, ама никой, за нищо. Не виждам сериозна причина за такива протести, не виждам основания. Нито образованието ни е на ниво, нито още има нещо обнадеждаващо в сегашната ситуация. Коя е причината да се подаде оставка? Вие един аргумент за подаване на оставка чухте ли? Един. Вече няма конкуренция, няма среден бизнес, няма нищо, има само 5-6 човек, които държат целия бизнес на България, които искат да дават заплати недостатъчни на хората да се издържат. Нищо не съм доволна от корупцията, от грабежите, от абсолютно всичко. Коалицията запазва своята стабилност, ще продължи управлението на държавата до завършването на мандата. Тези хора ни управляват абсолютно нечестно, нагло и с такава безумна алчност и с такова пренебрежение към нас и към България, че просто мен е срам отдавна от тях. Да, точно в този момент не приемам за легитимни исканията за смяна на сегашното управление. Най-много още една седмица ще подаде оставка. И ни чуват, не ни виждат, ние сме никой. Ама не е така. Не е на дневен ред оставката на правителството. Не иска, ще я подаде. Въпросът е кога и чакаме тези дни да го направи. Идеята, че всички мразят ГЕРБ е просто абсолютно неправилна постановка. ГЕРБ непрекъснато се опитва да ни казват как няма алтернатива и няма никой, който е по-добър от тях. Кой от тези на площада е по-опитен от нас? По-знаеш, по-може. Мнозинството хора има достатъчно интелект, за да не могат да си позволят такъв постак да ги управлява повече. Настоящото правителство, освен че е супер корумпирано, те освен това са доста накадърни и явно наспяват, както виждаме, да се свършат работата добре. България е пример за финансова стабилност. Тогава България е по като африканска държава. И сме в първата тройка на държавите с най-добри финанси. Виждам как данъците, които аз плащам от заплатата си всеки месец, не отиват където трябва. Що не ни задържа в управление? Освен отговорността. Този човек няма как да се приеме на сериозно. Той толкова неща е изговорил, а чрез толкова много неща е компрометиран той като човек, като премиер, като личност, по толкова много точки. Това да управляваме само защото щетите сега ще бъдат много по-големи. В момента толкова много го е страх от това да остане без власт и според мен от всичките бъркотии, които е направил през годините, в момента се притеснява вече за живота си. Това не е дясно управляване. Това е един тоталитарен режим, който ако продължим да го живеем, се връщаме само и само назад. Депозирани са при мен оставките на трима министри. Закъснял е! Страшно много е закъснял! Няма да забравим за Бойко и за Гешев! Няма да ни задоволи това! Няма...